Той е финалист в конкурса за комуникация на науката лаборатория за Слава Пенмал, чийто финален портрет тук на Софийския фестивал на науката. Професор Богданов ще разкаже за ионните съединения и как те могат да бъдат полезни при извличане на природни разтворители. Природни съединения. Добавяме стойност. Сменя презентацията. Мерси, Влади. За мен е изключително удоволствие да представя наистина в резюме една работа, която свършихме през последните 4-5 години. На практика тя бе започна точно през 2010 година, пак със съдействието на Фонд научни изследвания. Какво всъщност включва презентацията? Кратко въведение за ионни течности, какво представляват, защото не съм сигурен колко от вас знаят какво представляват ионните течности, за да разберем защо е интересно да работим ние с тях. Целта на проекта и съвсем накратко ще кажа за твърдотечна екстракция с ионни течности, защото няма да стигне времето за да разкажа повече. Всъщност, наистина за мен беше огромно предизвикателство в рамките на 15 минути да обобща 7-годишен труд. Това някакси е малко трудничко. Така, ионни течности, много интересни съединения, в световен мащаб много хора работят с тях. Ако може да измерим интереса към тези съединения, бихме могли да го направим с броя публикации, които се индексират в Scopus. Знаете, че тенденцията в последно време е морфометрията да се увеличествява. Така че ако напише човек в Scopus ионна течност в заглавието на дадена статия, ще излезат съответните бройки по година. В 2017 и 2018 са пак около 6500 листата на година. Тоест, представете си, че всеки ден в света, някъде и то в индексираната литература, не в маргиналната, излизат между 16 и 18 статии, които се съдържат в заглавието си ионна течност. Това е изключително голям интерес. Друго интересно нещо, което виждаме тук е, че всъщност интересът нараства експоненциално през последните 20 години. На практика, знаете, всяко ново нещо е добре забравено старо или преоткрито старо. Ионните течности за първ път се споменават в научната литература още 1888 година. Тоест, наистина не е съвсем много нещо. Сега тук това че е малко така, тук нашата група се включи в тематиката, така че от тук и измеряването първоначалния клас. Моята на страна, но наистина тогава се включихме. Защо е толкова голям интерес към ионните течности? Какво представляват те всъщност? Нищо, което да не е познато за нас. Всъщност това е група съединения, които са течни при стандартни условия или по 100 градуса Целзий, но са изградени изцяло от иони. Тоест, представяме си едно типично ионно съединение. Трябва да си отговорим на въпроса защо всъщност са течни при такива ниски температури. Ако вземем, например, натриев хлорид, който е глифасат сол или там шустрова сол номер 8, така всичките имена, той се топи при температура 803 градуса. Защо е толкова висока температурата на топене? Ами защото натриевия хлорид е изграден от малки симетрични иони, които позволяват тези иони да се пакетират много плътно и в крайна сметка да доведе до получаването на ионна кристална решетка, която пък съответно води до високата температура. Ако замениме единия от ионите с един по-голям, по-конформационно подвижен и по-несиметричен катион, какъвто в случая е тиометилбензолиевия ион, всъщност получаваме едно ново съединение, но както виждаме, това съединение е с температура на топене един порядък по-ниско. А сега си представете, ако замениме и аниона с един по-несиметричен обемен с разпределен заряд, може да стигнем до температури минус 140 градуса. Това съединението да е течно, но всъщност да е изградено изцяло от иони. Много са кандидатите, които биха могли да доведат до получаването на ионна течност. Всяко съединение, съдържащо азот, сяра, фосфор, може да бъде катион.
Анионите изключително голям набор от аниони, прости, по-сложни, още по-сложни и така нататък. Съответно, катион анион могат да бъдат заместени с най-различни заместители и ако седнем да ги поизчисляваме колко са възможните комбинации, които да водят до получаването на ионна течност, всъщност може да видим, че имаме по-голям брой от 10 до 15. Това е изключително огромно число. Ако влезем в стилистиката на предната презентация, целият китайски народ да седне да ги синтезира, няма да успее. Идеята е, че това е, от една страна е лошо, от друга страна е хубаво. Хубавото е, лошото е, че не можем да ги синтезираме всички, а хубавото е всъщност, че можем да си играем с техните свойства, да правим комбинация от различните иони по някакъв осмислен начин, така че да синтезираме ионна течност с определени свойства, когато да отговаря на изискването на определен процес. И поради тази причина ионните течности още се наричат дизайнерски разтворители. Тоест ние знаем как да комбинираме ионите, така че да получим ионна течност с определени свойства. Така, освен тези свойства, те като група съединения притежават наистина уникален сет от други свойства, които до този момент не са, те са познати по-отделно за различни съединения, но не за група съединения. На практика те са с пренебрежимо ниско парно налягане. Това означава, че те не се изпаряват и не се възпламеняват. Имат изключително висока термична, механична, електрохимична стабилност. Казах за настройващите се свойства. Това са всичките характерни свойства за всяка една течност. Говорим за вътрешен диспозитет, повърхностно напрежение, полярност и така нататък. Дават възможност за рециклиране, нискотоксични, биосъвместими, биоразпределени и така нататък. И всичките тези свойства комплектно важат за ионните течности. И това на практика определя тяхното приложение в дори аз не знам вече да има процес, в който някой не се е опитал да използва ионна течност вместо органичен разтворител, да бъде заместен. Така, нашата работа в този проект беше насочена тук в процеси на разделяне, като основната част падна върху разработването на методи и на цялостен процес за екстракция и за извличане и изолиране на съединения с добавена стойност. Идеята беше, и всъщност все още е много проста. Имаме растителен материал, в процеса на който съдържа въпросните вещества, вместо органични разтворители, които знаете, предимно изпаряват се и така нататък, да сложим ионни течности и по този начин да изолираме веществата, които са от интерес, съответно дали да ги анализираме или да ги получим на чисти. Това е една много проста идея и в крайна сметка бяхме щастливи в научни изследвания да финансираме. Така, стигаме по същество. По принцип, първата статия, която отразява такъв процес с ионни течности, се появи 2006 година, когато Лапкин и Сантори показаха, че една подобна ионна течност може да се използва за извличането на антинезидин. Това е екологично активно съединение, което се използва и за синтез на антималарино лекарствен препарат. След това нищо не се случи до 2009 година, когато китайски учени публикуваха екстракцията на резвератрол от растителен материал, след което предимно китайски учени, групи от китайски учени започнаха да работят по-интензивно с ионни течности. Смея да твърдя, че ние сме първите в Европа, които започнаха да работим подобно нещо, след което конкурентно се включиха португалска група и една австрийска група. И тъй като ние стартирахме през 2010 година, но финансирахме тази 2014, но въпреки това и е достатъчно, защото пък инвестира 150 000 лева, нищо нямаше да направим. Така, включихме се успешно в тази тематика, станахме и разпознаваеми в областта, до толкова, че да
направим 2014 година, да обобща въпросната тематика. Тя излезе в една глава от книга, която се занимава точно с екстракции на приложението на ионни течности вместо органични разтворители и екстракция на природни продукти. Общото, което обаче може да се види във всички тези статии, като това марково време бяха около 250 на брой. Общото във всички тези статии е, че че екстракциите с ионни течности осигуряват винаги значително по-високо добиви на целевите съединения, като същевременно редуцират екстракционните времена и консумацията на разтворителя. Тоест, наистина има предимство при използването на ионни течности в такъв процес. Сега, горе-долу накратко, наши целеви съединения и растителен материал бяха съединения, които са добре познати на нашия пазар, произвеждат се от български фирми, тъй като наивно вярвахме, че българският бизнес би могъл да прояви интерес към нашите научни разработки. Успяхме да разработиме и да валидираме много, много добри отлични методи за анализи, бързи методи за анализ, които позволяват количественото определяне на тези целеви съединения. И като имаме предвид, че даже те са изключително подобрени процедури, искам да ви дам пример, сравнителен анализ за единия от случаите. Това е цитат от статия 2016 година. Нашата статия излезе един месец по-късно от тази. Как се осъществява процедурата по екстракция на галамутамин за неговото количествено определяне. Ще превеждам така. Значи, определено количество проба се мацерира с етанол за 72 часа, след което се екстрахира на ултразвукова баня за още 5. Екстрактите се филтруват, съответно разтворителя се изпарява до понижено налягане и остатъка се разтваря в 2% сярна киселина. Обезмаслява се с диетилов етер, екстракция съответно се прави, след което водните слоеве се алкализират с амоняк до определен pH и алкалоидите се екстрахират с хлороформ. След изпарение на органичния разтворител изсушените екстракти се разтварят в метанол и се подлагат на анализ. Какво виждаме от тази процедура? Първо имаме употреба на 1, 2, 3, 4 органични разтворителя, два от тях, които са изключително опасни и вредни за човешкото здраве. Второто, което е, че се използват основи, киселини и на всичкото отгоре, ако някой иска да направи тази процедура, му трябва 81 часа за един анализ. Тази статия прави изключително обширен анализ на много проби, не знам колко време са прекарали колегите да екстрахират, но за сравнение ще ви покажа нашата процедура, казах, публикувана един месец по-късно. Определено количество растителен материал се екстрахира за 1 час при стайна температура с 5% воден разтвор на метилметилмидазолиев хлорид в отворена към атмосферата вода на кола. Получения екстракт се филтрува, разрежда се с вода и се подлага на анализ. Мисля, че няма нужда да говорим повече какво е подобрението, което ние предложихме на целия свят и то съответно беше добре оценено. Друга съществена, това е типичен анализ. Махаме. Сега, друг съществен принос от този проект е, че всъщност ние за първи път проведахме задълбочено кинетично изследване на процеса на екстракция и на практика обяснихме механизма на екстракция и казахме защо ионните течности всъщност работят толкова добре в този процес. Това е абстракта на въпросната статия. Всъщност тук имаме, показахме, че ионните течности, независимо че са във воден разтвор, могат да модифицират растителната клетка, взаимодействайки с целулозните микрофибрили, така че това да води до по-лесно разрушаване на клетъчните
стени и съответно до освобождаване на съдържанието на клетата. Също така успяхме за първи път да разработим цялостен процес, който беше и целта на самия проект, а именно показахме, че ионната течност може да екстрахира многократно нови проби, след това изолирахме крайния продукт в чистия му вид, който е търговската форма, рециклирахме ионната течност, завъртяхме още няколко цикъла и също показахме, че ионната течност всъщност не е разход, а е дълготраен материален актив, защото помним, че тя не се изпарява. И така нататък. Така. Има 2 минути. Тук има течно-течни екстракции. Там имаме пак, сме показали, че по различен начин може да се, т.е. че могат да се екстрахират други съединения. В обобщение може да кажем, че са разработени методи за синтез, анализ и пречистване на хидрофилни и хидрофобни ионни течности, т.е. такива, които са разтворими в вода и такива, които не. Демонстрирано е, че голям брой органични разтворители могат да се заместят с водни разтвори на ионни течности в различни процеси на екстракция. И също имаме изследвания, в които показваме, че токсичността на ионните течности, защото има вече спор токсични ли са, не са ли токсични и колко са токсични, че всъщност токсичността на ионните течности зависи от обекта на изследване, защото една ионна течност всъщност се оказа, че е токсична по отношение на едни организми и не е токсична по отношение на други. Тоест това не може да се, не може еднозначно да кажем какви са. Така, в резултат на това цялото нещо имаме публикувани 14 научни съобщения, включително 2 глави от книги с много операции. В момента имат над 200 цитата тези публикации. Резултатите също така са популяризирани сред научната общност с 36 доклада и постъпни съобщения, защитени са 2 дипломни работи, една дисертация и съответно тези всичките резултати пред финансирането на фонд научни изследвания в крайна сметка послужи и за израстването ми до професор, както и на колегата Иван Свинянов, който е там, до доцент. Това всъщност е екипа. Тази цялата работа беше свършена от 3 души, основно от мен, от Иван Свинянов и от докторантата Розалина Кирмичиева, която за наше съжаление не е избра да продължи развитието си в академична среда, предпочете да бъде медицински представител, разбираемо защо. И наистина искам да благодаря на тези хора, защото естествено няма как да се случи цялата тази работа и естествено на фонд научни изследвания, който ни даде възможността да реализираме наистина тази работа. На който му е интересно, може да посети нашия сайт на групата, където има налична литература, не само по тази тема, има и други, и прогнозия, и по синтетична органична химия, това са други области, в които работиме. И